Жители на софийското село Герман излязоха на протест с настояване в най-къс срок да се изгради канализация на населеното място. Опасенията на местните жители са, че могат да бъдат наводнени дворовете и къщите. Зрител на телевизия Скат от село Герман ни сигнализира, че селото е на нивото на река Искър, което значи, че подпочвените води са високи и при изградени септични ями, пречистените води не могат да бъдат поети от почвата. Тя самата е достатъчно напоена дори и без да вали дъжд. Улиците на селото са без отводняване, но някои са с просмукани отходни води. Според местните, селото се развива бързо и се строят много къщи и кооперации, но липсата на канализация осигурява на по-ниско намиращите се достатъчно влага от отходните води.